Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Happy birthday. Още веднъж сега, още веднъж. Тя не духна, ти ги духна. Стела, чакай мама да... Айде! Честит рожден Ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на Петя! рожден ден на теб! Само тя духа, само Петя! Аз искам да духна. Браво! Браво! Ето и ти сега последен път и Айде! ти вече духна. И на... Само аз и духна са. Айде! Лора, давай. Честит рожден ден на теб! Давай, не пейте, давай. Давай. Браво! Следващия и ти последен път. Айде! И ти на 40, значи вече. Айде, снимай ме и мене. Сега. Айде на здраве.